И здравейте, аз съм DaProBG, с мен е Рапър и днес ще снимам на Майнкрафт. Само да си нагласа камерата. И сега започваме. Аз съм на 1.8.9. Най-новата версия. Също и аз. Тук Боби Геймър ми пише, аз съм му сърдит, защото днеска мръзнахме навън. Той каза, че гледат един матч и ще излезат, па те са си играли от тях на FIFA. Ние мръзнахме навън, ги чакаме. И затова сега не искам да играя с него. Моца.со. Къде ще играем? Сега влизам да чакай малко. Линк към описанието ще има в коментара. Сървърът ще ви го изпрата. Който иска само да ми каже. И сега къде ли ще играем? Не знам дали се виждате хубаво. Ама и така се вижда по-добре. И сега се чудя на креатив ли да играя или на... Това ми е скина. Мисля да влеза малко на креатив. Едно ли? Да. С мен е Рапър, ако не сте чули. Той ме пита дали му се сърда. Аз казах не. И сега тук един манерви и ще му начупа плота. Къде си? На един на плота сега му го чупа. А не ми пращай. Добре. Аз след малко ще дойда при тебе. Сега глупа О, пия Литекс Мекс ще му чупа целия плот. Хора, тази бошанка е много яка, гледайте. Чак ми лаги от бързина. Тук някакви банери е правил. Тошко, той е направил баси банера. Добре. GM0, сега ще му го взема на Game от 0. Отгоре е затъмнено, по-долу не е. Аз съм на Game от 0 и се чудя, що не може чупа банера с едно. Както виждате, сега ми ги чупа. Чупа му всичко. Казах, чупа му. Кой банер има тук? Какъв то банер? Пия мляко, че аз докато целя дъвката и... Юху! Е, как ги затъмнява, бе, баси? Гледай сега, Тошко. Тъпа Рапър. Тошко, виж какъв банер. Виж тоя и виж тоя. Странно. Един ги затъмнява. Искаш ли ги? Някакво крейзи му ги е дал. Той не може да ги затъмнява. Той не знае как се правят банери.
Не ги чупи да стоят. Това ни е парзалката. Аз, Рапър и Боби Геймър я правихме. За какво взимам седло, бе? Добре. Точно щупих ти парзалката без да искам. Да, потегляме. Ако тръгне изобщо. Аз ако поставя лодката, ще е голямо постижение за мен. Ако я поставя до нова година, ще се кефа. Дано до нова година. Успях. Щупих я. Свех я щупих. Ето, виждате. Гледай. Бая, забрах на някой лайната тук. После може и да влеза на креативен, на Survival. Малко да покопам и да ви покажа колко диаманти имаме с Рапъра и Боби Геймър. На оцеляване? Да. Ако искаш после да покажем на хората. Да не да снимаме само на креатив. Аз ще влея на Survival да покопам. ОББИ. Обърках ито. Добре, трябва да отивам да ям. Добре. Той сега отива да яде. Ти беше гладен. Айде, добре, добавям го. Аз снимам. На Майнкрафт. Соплекс. Хора, сега си сменям скина. Защото този скин с този крипър много ма кефи. От 5 години го търса. Аре, не от 5. Малко. На гърба си имам факла, сериозно. Лад, на спална крипър ли видях, бе? Да, но той замина да яде. Хора, чакайте само да си запиша този скин. Мага, бе. На Тошко това. На Тошко Five Life му е такъв. Му е обикновен CS. Да, Не, бе. И хора, сега ще покопа малко. Пиша на има креатив ли си? хол. Не. На Survival ще копам. Ти кога почна да снимаш? Вече са минали 8 минути. Хора, това е на едни къщата и те няма треси, аз сега ограбвам. Защото ми е кеф. И защото съм готин. Уния се си сложили рез, божо! Да, Във въздушната къща. Аз не мога да им чупа нищо. Да, има трес. А знаеш колко ме интересува? Щупили са ни пътчето, мазници! Хора, дали ще оцеля водата? Оцелих. По някакъв късмет я оцелих. Това е нашата къща. Само да отида до нея. Пак ще ви покажа скина си. С брони, ето го и без. Аз съм един син крипър, бах ти готиния. А? трябва да откъде да влизам. Нали ти казах? Survival 2 ли? Да.
как ме лаги във водата. Къде си? Нашата къща. Аз съм в къщата на оная. Тя е тъпа, Awakens. Тупацата е пътък. Аз съм за тебе. Виж ми скина. Чакай. Окей. Чай, че отлагване не мога да ги макна с шифта. Да, я. Вижте моя. Да, това е неговия. Просто не му се сменя. Вижте какви неща имам в честа. Даже ще приближа телефона. Опа! Не сме много разни. Извинете за това. Ето, ще ви покажа така. Вижте просто колко диаманта имам. И хора, може би в друг клип ще копам. Това беше от мен да про BG, също и от Рапър и от Bobby Gamer BG. Чао!